Ви трябва глола преди училище, гледайте това видео до край. За най-добри резултати запазете си видеото и го гледайте отново на 14 септември. Първа стъпка, трябва да си напазаруваме всичко, което ще ни трябва за този глола. Ще ни трябва нещо комфортно и удобно за първия ден. Смятам да си взема небрежно Lava Bear худи. Ще си взема и една розова Lava Bear тетрадка. Тук има страшно много Lava Bear продукти, с които може човек да се подготви за училище. Както и Дани и Юла. И тях може да си ги намерите в метро. На първо място дезодорант. Която иде от тези прекрасни опции, хора, просто е важно да не миришем на първия ден. И на втория, и на третия, и на четвъртия, и на всичките. Прибрахме се вкъщи и предприехме най-важната стъпка от всичките, а именно да се изкъпем. Да. Сега кака Велинша ще ви каже безотказната формула, с която ще изглеждате много добре, но ще изглежда сякаш въобще не сте се опитали да изглеждате много добре. В тази формула имаме 3 фактора. Това са коса, грим и аутфит. Да постигнем върховния резултат от тази формула, трябва да се постараем само в 2 от тези фактора. Какво имам предвид? Или косата ти ще е много направена и гримът ти ще е много направен, обаче ще носиш небрежен аутфит, или ще носиш много готин аутфит, много готин грим, обаче косата ти ще е хвърлена в небрежно кокче, или косата ти ще е много направена, много ще ти е готин аутфита, обаче гримът ще ти е много лек. Този начин не изглеждаш мега на контена в нито една ситуация. На мен лично любимия ми начин да използвам тази формула е грим, разбира се, коса и небрежен аутфит. Сега ще се опитаме да го постигнем. Грима ми е готов и сега е време за коса. И сега е време за нашият небрежен аутфит. Взема моя Lava Bear анцуг. Има много сладко лилава меченце. Ето така изглежда анцуга върху ми. Понеже вече е септември, трябва да си вземем и връхно. Сладък матчинг Lava Bear set. Забележете колко съм красива и прекрасна и как въобще не си личи, че съм се постарала толкова много. Аз се оправям от 2 часа. И сега най-важното. Ползвам мъжки дезодорант, защото мирише по-добре и държи по-дълго. И защото мъжете не ги използват достатъчно. Някой трябва да ги използва тези дезодоранти. С това, дами и господа, ние сме готови за първият учебен ден. Запазете си това видео, гледайте го отново на 14 септември, за да си напомните съветите от кака Лина. А всичките Lava Bear продукти може да ги намерите в метро. Това беше всичко от мен. Бай!